Подножието на лесопарк Хисарлъка в Кюстендил през втората половина на 19 век се е намирала старата махала Лозенец. Тя била населявана от заможни българи, предимно занаятчии и търговци. В центъра на махалата е къщата на Христо Лазов Казанджията, наречена по-късно Емфиеджиевата къща. Построена е през 1874 година. Тя е традиционна българска къща, традиционна и за Кюстендил. Тук ние сме документирали около 60 къщи от Възраждането и е част от този, бих казал, ансамбъл от Възраждането. Собственикът ти е бил един от видните местни жители. Той е бил медникар, казанджия. Правил е медни съдове и всевъзможни други такива произведения на медникарското изкуство. Бил е уставащия или ръководител, нали, първомайстор на бакарджийския снав. Името на къщата е свързано с зетия на Христо, който се е занимавал с търговия с Емфие. Жилищният етаж е с предверие, салон за гости и гостна стая, спалня, кухня и дневна. Към къщата е имало стопански помещения, в които се е намирала работилницата на стопанина. По време на руско-турската освободителна война от 1878 година и известно време след това в къщата е бил настанен щабът на 4-ти Улански Харковски полк, освободил този край. В тази зала всъщност са се събирали военните чинове, които са на руската армия и тук е бил и съвета. Нали, полковник Ертел и неговите подчинени тук са взимали важни решения 3 години за съдбата на Кюстендил. По това време тук има военни инженери, които са се занимавали с планирането на града. Гостната стая, в която е живял полковник Ертел, е с интересни архитектурни елементи. Един разболен таван с самоковска школа, който е една мандала, така е по-нашему, която е свързана с един квадрат с вписан кръг. Това е християнския космос, нали, на семейството на Христо Лазов Казанджията. Таванът символизира небето със стилизирано слънце в средата, а въглите са изобразени архангели. В дневната има камина тип Джамал, която е отоплявала и малкия салон за гости. Тук се откриват пък символи, свързани с мюсулманството, и това не е случайно. Къщата е строена 4 години преди освобождението на страната от османска власт и тъй като Христо Казанджията е бил устабашия на бакарджийския еснаф, в нея са гостували и представители на властта. Има един символ, който е свързан именно с отношението към държавността. Този символ всъщност е символ на Баб и Али. Това е високата порта. Той е символ леко завуалиран реално, нали? Но е втъкан в това съоръжение от нашите майстори, кюстендилци. Тук има цяла школа от Трънско, от Краище, строители, които са се строили в цялата империя. Къщата е реставрирана през 1978 година по проект на архитект Васил Слоковски. От тогава е част от историческия музей в Кюстендил. В нея е подредена експозиция, която показва какво е било обзавеждането в по-заможните къщи в града в края на 19 век. А в кухнята и днес могат да се видят съдове, изработени някога от Христо Казанджията.